И здравейте хора, аз съм Трактор и днес ще играем на финал с приятеля Лайки. Има Лайки, ще покажете нещо. И здравейте хора, в днешното видео ще играя с Трактора 1 в 1. Абонирайте се за канала с камбанката и лайкнете видео за още такива видео. И пишете в коментар, че ще го превия, защото ние ще да човек не си бе. Ти реши. Арако. Добре. Не съм много добър с код, но направи на соло. Няма да чука мапа чиста. Мапа да чиста нещо. Много се изборим да Добре хора. Време е да го размажем, но се получи 10-20 минути видео. Аз съм участвам в други видеа на Трактора. Да, той е приятел, живее зад мен. Дума Хора. Ще остандарите с това, кой ще иди. Още от сега. И после аз ще си знам, аз мисля. Никой си сладки. Аз после с гъс. Брат, аз дори не играя да си игра. Да. Ай, тихо. Мисля. Никой няма стани. Това съм пресматил. Тиха съм! Мисля, искаш да втивам малко? Не мога да върху да мисля. Аз съм тръбачка. Брат, мисля. Не, тук е ясно съм. Хора, латечна, Да, не са ми седени ръце, не може да се от 50 минути. аз трябва да игра с ръкавици. Защо? Ай, ръмби. Той ще ме разложи. Сега с малко нещо, когато малко съм бил, само малко просто съм купи. Ей, само... Ама вижте го как играе. Добър, Така ли бигаш кубики? Не! Бия се. Ма какво направя на това? На 200 кръвка няма. Аз съм гледал си, като да се върти на Как го загуби? Как го загуби? Как го загуби? Ирем гъс. Няма да гледаш толкова път от мен. Аз съм готов. Хора, едно на нула мисля да изиграем трилната с Колт. Трънда скоро на момента играем. Аз играх гъс. А. Аз как гъс? Добре, хора. Ще ги изиграме или ползвам опит? Няма ще играем. Добре. Ще умреш, защото това не е добре. Сто бровър няма по-добър от мен на тази игра. И ти вече умре. Мотни. Добре, играем с друг, няма да играем с друг. Искаш някакви да влиш? Играй с... Искаш ли да искаш да далеч? Не, някакво близко да е. Аре, барли! Не, с близко някой. Аре, опримо! Кой от близко да е? Не отдалече! Имаш ли танк? Аз не. Решихме да играем с близко. Аз това говоря. Добре, може ми кажа дали бил да е правилен. Не, да. Да, ще да го убия. То броер не мога го игра, много ме мразиш. За първи път се знае как ще се игра. Тича. Човек, това ще играем. Не играем, със сигурност. Със сигурност днеска не съм взимал 500 купи. Малко новия герой Олин беше на... Добре, сега колко е 2 на 1 на 0? 2 на 0. За мен да на Лиза. Къде е? Не знам, на кучките. Не сме нищо. О, е ти. Не, много стана! Как
не те убих? Как не те убих? Как на едно... Ама... Какво става, бе? Чек на едно става, бе. Не, хората не се били. Не, брои се. Сега... Играем два рунда, кой ги победи. Значи, първия го... Сега това е рунда. Не, 2-1 е, сега трябва да още един. Значи играем още два рунда. Ако той го победи, ще приключваме. Ако аз го победя, играем трети. Добре. Който е финален. Добре, аз избирам този път. Добре, ти избер. С Сърч. О, тук нямаш. Тук не стрелява. Правилно бил. Ще игра с Searchlight here. Души? Не са на кичето. Как буду хвалить, я не хитну. Да. Кой не те хитнал? Как? Ти добиваш? Аз съм бъс, знаеш колко съм добър. Не, още един рун с бъс. Ама ти ме би. Искаш да подсъка малко? Жълта. Добре. Айде. Ще им вайдем. Къде си? Къде си? Не, лепни от Френч бата. Дай си отворен венче. Кой е пара? 3-1. Тихо, това не се вери. Ще има реванш. Давай, ще има реванш, ще видим. Някой слънчев ден ще има реванш. Защото не се деш. Добре, айде ще играем малко. Това ще играе Юго. Аз ще играя мисля, че е добре. Енс. Да, гледай да победим, че имам 6 уистри. Защото ще те прибия, ако не победим. Късмет. Сърчи да се брои. Не си спивай геро на този път. Имам 20 грам. Ала... Your luck just ran dry, honey. Да, подробно Ангел. Different, y'all. То с едно. Пук. Са, пук. Пукващи. Бягай. Пускам звуки пуква. Както звуки пуква не смята. Аз не съм видял да играш. Да игра, аз не се слушам. Да играеш
една сте видяли, играем още една и ще свършим вече. Що сме дошли? Нещо двете бойки отпред. Не, вярно, аз такива. Ето. Да, защото се опитвам за първи път и това да играм с Бейли. Отдолу, да, ще добре. Да, яко. Да, има кампо. Да, съм се генерация. Хората е малко не разбават. Хора, Много сме добри на играта. това ще видим. Много сме добри на играта. Те просто ни се даваме. Така че ще спираме и може да се видим другия път. Ако има друг път. Така че, Това беше от нас. лайкнете Ти ме там долу и се абонирайте за моят канал. Jump up and get и down.